история, която искам да отворя, за която всеки ден не спирам да се боря. В нея ще говоря за приятелите наши, а какво мислите за нея, мненията са си ваши. Един приятел би направил всичко, за да даде помощ на друг приятел, за да е добре. Но има и такива, дет залъпвате, че си добре, с цел най-накрая да те унизи и предаде. Трудно се намира приятел, за това съм сам. И трудно, много трудно приятелство ще дам. Озъртам се навсякъде, щот живота е капан. И докато се усетиш, си вече преебан. Благодаря, че има ви и мога да споделям всичко с вас. И заради вас ще се застрелям. И винаги с вас бъдещето ще си определям. И никога не бих помислил си да ви заменям.